гърмат ушите. Оле, ето го. Само се чува от мишката на Никол. А какво чувам, бе, брат? Ти камбани, бе! Зомбитата ли идват? Ало, The Forest. Мари... Май не кажа, че ми се играят по-просто. Аре, взимай си голда. Ама... мършата. Тя си сложи нейните лайнар, за да изхвърли моите. Пъде, бе. Росане, дайте... Ама твоите бяха готови. Аз си взем Ама надолу. вие къде избягахте? Аз не знам на къде сте Аз вие. ли? Аз Всеки е на някъде си тук. на координатите. Аз идвам Минус при вас. 159, минус 1166... Леле, какво е това, бе? Какво Кой правиш си тук, ти, бе? бе? Аз как до... Какво? Аз... Какво стана, бе, брат? То ма телепортна, бе. Кой, бе? О, Лорда е с X-Ray. Скандал.